хубаво да черпа едно кафе. Супер. А? Супер. Камерата ти работи ли? Да. Снима. Да. Айде. Айде отивам да пием кафе. Oh my goodness! Oh, that's up. Добре, де? Какво си сега? Добре, че беше моята кола. Павлинка, ние сме опада колата да не хвапиш си на Румен Бояджи. Много добре. Охо, добре, направи ли по едно кафе? Аз имам 3 вида. Нескафе, трифено и капсула. Какво да направим? Капсула задължително. Мога ли да снимам? Разбира се. Ама имаш ли проблем? Не, нямам никакъв проблем. Добре. Защото го правя за YouTube заради това. Ще не се Ама грам. Това не е вагон ресторант. Вагон ресторант. Кокен се бита малец. Кокен се бита. Вашата бакала? Виж, кокен се бита малец. О, haben wir TV. Sehr gut. Jetzt trinken wir Kaffee. Sehr gut. Безалкохолно? Само водичка. Водичка. Водичка, добре. А сега да питам две нормални кафета ли правим? Да. Да. Сметанка има ли? Супичка само. Супер. Сметана, оха. И за двете ли са? Да, всичко, да, сметана. Вафнички, боровец има. Дай го две вафни боровец и една голяма вода. Да, ако има. Не, още две вафнички ми дай. Не. Смет, добре. Я ще пия смет. Кафе ми смет. Той върви много бързо това влак. Аз преди... Само тук върви бързо. А само? Довърваш този брак в част, какво се не? Супер. Ланзам. Стига, той. Тук се движим с 55 и там някъде 50, 55 да ни излъжи. Да, и след това вече бавно. Да, и след това вече край. Майко, в теб са първите, нали? Да. Не знае. Така ми. Machen wir einen Kaffee trinken? Moment. Oh.